Весела Коледа! Честита нова година! И по-малки сметки за ток. Повече слънце, за да могат да се зареждат панелите. Екипът на Интерпауър ви пожелава весели празници. Да бъдем по-смирени, по-добри един към друг и усмивки, разбира се, защото те лекуват. Прекрасни мигове през коледната нощ. През новата година бъдете добри, вярвайте в младите хора и бъдете много успешни. Пожелавам ви всички да бъдат много здрави, щастливи и във всеки дом да цари топлина, уют и спокойствие. Пожелавам ви да има уют и топлина във всеки дом. Искам да ви пожелая нещо простичко, но много истинско. Да имате повече спокойствие, повече време за себе си, повече време за хората, които обичате. Нека този така хубав празник ви донесе топлина, уют и чувството, че сте точно на мястото си. Пожелавам на колегите си много здраве, много късмет и да благодаря за подкрепата и за съвместната ни работа. Уважаеми колеги и партньори, в променящия си динамичен свят, в който живеем, вашето доверие към нас е най-голямата ни сила. В Интерпауър винаги сме се стремили да бъдем визионери, да предлагаме най-иновативните решения, да развиваме ежедневно знанията и уменията си, да бъдем по-добри във всичко, което правим, да отговаряме на високите стандарти на нашите партньори и клиенти и не на последно място да изграждаме модерна, европейска и мотивираща работна среда за нашите колеги. Благодаря от сърце на всички клиенти, партньори и колеги, че сте до нас по пътя към по-светло, устойчиво и енергийно ефективно бъдеще. За нас и нашите деца. Пожелавам ви да изкачвате върховете си с лекота, както в професионален, така и в личен план. Здраве, щастие и късмет на вас и вашите семейства. Весели празници и успешна нова година!